Здравейте! Здравейте, приятели! Вече няколко видеа правя и се сещам, че не съм се представила. Казвам се Надежда Костова и съм консултант и независим дистрибутор към компания Aquasource. Споделям за натуралните органични продукти, които предлага компанията. Защо? Защото съм видяла тяхния ефект, тяхното действие, как действат на организма. И искам все повече хора да разберат за продуктите, за супер храните. Какви са те? Това са витамини, минерали, ензими, омеги. Всичко това на нас ни е нужно, на нашия организъм. Това е горивото, което ни трябва, за да живеем добре, за да сме здрави. И аз съм избрала пътя на профилактиката, за да може, когато излезне някакво здравословно предизвикателство, аз да се справям по-лесно, по-бързо и в повечето случаи без химия, за което съм щастлива. Затова споделям, за да разберат повече хора за продуктите, за да бъдат повече хора здрави и да се радват на живота. Днес е един светъл празник, Голяма Богородица. Бъдете здрави, благословени и нека Божията майка ни закриля, нас и нашите семейства, вас и вашите семейства.